Okay. Чета да мислим дали трябва да минем към да гледнем от център S5 и от център S6 към център S7. И почваме да обсъждаме това нещо. И тъй като стана голяма дискусия, в един момент от времето събрах целият ми отдел, отидохме на обяд и два часа почнахме да дискутираме. И тази презентация е какво ние обсъждахме през тези два часа и защо в крайна сметка стигнахме до резултата да, трябва да мигрираме на Slackware. Не, колко от вас са ползвали Slackware? Някой от вас и още ползва ли? Има двама човека. Добре, доволен съм. Ще ви обясня причините, но първо ще ви кажа за какво става въпрос. В SiteGround ние сме основно от CentOS Shop. Тоест всичките ни сървъри работят върху CentOS. Имаме много стари машини с CentOS 5, които просто не сме мигрирали, защото са Mission Critical машини, е доста трудно да ги измигрираме. Ще ни отнеме седмици буквално, за да го направим без даунтайм. И за да не се случва това даунтайм, тези машини ги държим up-to-date до максимума, който може да ги държим с CentOS 5 обаче, който е отдавна заминала дистрибуция. CentOS 6 работи на всяка по нашата машина, ние предлагаме контейнери, съответно на хост машината, която създава контейнерите е CentOS 6, вътре в контейнера е CentOS 6, това е CentOS 6. Хост машините ни са с LXC, също нещо, което сме травяли много. Обаче LXC за CentOS 6 няма нова версия. Ние си го билдваме сами. Ние сме core contributor към кърнала вече с, мисля, че са 80 пача в кърнала. Ние си имаме собствен кърнал, само за да може да ръмваме нашите машини. И изведнъж се оказва, че ние имаме толкова много наш софтуер, че става абсолютно безмислено да се мъчим с някоя нормална дистрибуция. И сега, освен CentOS 5 и CentOS 6, ние имаме една дистрибуция, която се казва BashOS. При много години трябва да направим Secure Environment за нашите клиенти, така че един клиент да не може да вижда файловете на друг клиент. И това да направим с един прост чарлут. Това нещо, даже съвсем скоро ще open source ми софтуера, който прави чарлута. Така, това нещо е базирано на CentOS 5. Как го направихме? Инсталирахме си един CentOS 5 в една виртуалка и в тази виртуалка почваме да копираме файлче по файлче, само файловете, които ни трябваха. Абсолютно само тези файлове, ръчно избрани, всеки един файл бяха направени това нещо. Да, доста досадна работа, доста време от нея. Също така е направена оптимизирана вътре BashOS, че дори апликейшена да има кофти, да е компилиран с кофти и RPAF. Това е пътя, който се използва за търсене на библиотеките. Въпреки това нещо, така сме направили симлинковете вътре, че първият път, когато апликейшън се потърси дадена библиотека, той веднага да намери тази библиотека и да отвори. Без да стига до LDSO.conf, до LDSO.cache, без изобщо, веднага да се отваря тази библиотека. Това беше първата итерация на BashOS. След това, обаче това BashOS трябваше да почне да го апгрейдваме. И нещата почнаха да стават малко по-дълбоки. Особено, когато някой иска по-нова версия, примерно на OpenSSL, по-нова версия на Curl, на VGET и така нататък, не се ще си какво става и ние трябва да отидем пак на тази готовка с CentOS 5, да си копираме новата бинарка, която имат CentOS и когато я нямат, какво правим? И в нашия случай отиваме в BashOS и изтриваме VGET-а и слагаме VGET, който ние сме компилирали на ръка. Затова нещо трябва да направим RPM, ама затова са малко. Така, много софтуер трябваше да билднем на ръка. Реално ние винаги сме си поддържали примерно PHP-тата. Ние сме, може би, единствения хостинг, на чиято инфраструктура все още може да намерите PHP 4. 4. Ние това не го рекламираме, но все още има някакви хора, ето го ползват. Странно за нас. Дефалтно ние инсталираме в момента PHP 7, може би, обаче все още имаме тези стари версии. И не можем да ги чупим. Това е много важно нещо. Като има клиенти, които го ползват това нещо, може да го чупим. Същия казус с Python е Perl. Обаче имаме и другия казус. Излиза нов софт, нова версия на някакъв application за Perl, който изисква да има Perl 5.10, а пък ние сме с 5.6.
имаме вътре, какво правим в тази ситуация? Би трябвало да може да даде и двете неща на клиента. Само че 5-6 изисква едни библиотеки, 5-10 съвсем други библиотеки. И тия библиотеки на нашия CMS5 малко трудно се билдват. И се оказва, че вие може да си имате някаква библиотека за какво да е. Добре, може да имате ImageMagick една версия, но тази версия да може, с нея да не може да се компилира да стария Perl, или пък с нея да може да се компилира стария Perl, но да не може да се компилира новия Perl, защото той казва, че там има проблеми и трябва да сложите по-нова версия. Съответно, една така библиотека, която е примерно 300 мегабайта, трябва да не са всичките допълнителни файлчета, трябва да я държите 2-3 пъти за всеки един, за всяка една версия, което ние правим. Но отнема много ресурс да видиш кои са парчетата на съответното нещо, само тези, които му трябва. Защото ние пестим място и не може да слагаме на всяка толкова мегабайт и т.н. Ако трябва да бъде от OpenSSL, нещата става просто по-драстични, защото OpenSSL, реално, ако се опитате да го махнете от вашата дистрибуция, няма може да бутнете. Не се шугува, тази библиотека ви трябва, за да може да направите най-прости крипто неща и това ви трябва за MD5 суми, за всяка други неща. Съответно, няма OpenSSL, няма Linux. Обаче, ако подменим OpenSSL и нещо не работи, като например дадена функционалност се е променили, ние не можем да минем от 0.9 към 1, това е просто причина, че всичкият софтуер на дистрибуцията работи с 0.9. Трябва да държим 1 отстрани. Трябва да бъдем всичкият този софтуер, заедно с библиотеката отстрани. И държим вече две библиотеки. И липсито е също един такъв казус. Не, ние имаме едно липси. Не знам колко от вас някога са компилирали, инсталирали са повече от едно липси и са компилирали софтуер, така че да се линкне точно с това липси. Това е доста интересен казус, особено когато имате по-големи проекти като Python, Perl и PHP. Върнете и Curl са лесни, защото на конфигурето или най-много в Makefile ще зашиете каквото ви трябва и ще решите проблема. Това ще се билдне. Обаче от друга страна, ако пипате PHP, PHP е писано толкова много народ, няма да се изразявам по-нататък, и там има много лайна в Makefile-овете и не може да ги почистите тия неща. Просто вие подавате правилните аргументи, правилните експлуатвате CC или какво си, LibPath и така нататък. Всичко, което ви трябва, го експлуатвате. Виждате, че основните неща се бъдат правилно, виждате, че тия 5, 6, 10 модула от PHP не се линкват към правилното липси. И другия казус. Ами тъй като имате и друго липси и ползвате shared библиотеки, представете сега казуса, OpenSSL ви е билднат с стандартното липси на дистрибуцията ви, обаче вие линквате към друг OpenSSL, LibCurl ви е билднат към стандартната OpenSSL библиотека, вие линквате PHP-то към по-новата SSL библиотека и в същия момент новата SSL библиотека е с новото липси, LibCurl ви е от дистрибуцията и е с старото липси и почвате, не знам дали да срещате как почвате да мешате едни пътища, едни глупости, това няма оправие. Това ни отнема дни, само да го дебъгнем, да разберем как го билднем правилно. Не, защото трябва да имаме в BaseOS и двете неща да бъдеш. И сега, когато ви обяснявам тия проблеми, мисля, че влизате в моя казус, каква дистрибуция трябва да си избера, която ми позволи тези неща. Не, да могат да се случват seamlessly, а да могат да апгрейдам до последна версия на софтуера без абсолютно никакъв проблем. Сега, с Slackware ние получаваме доста хубави неща, като това е една от малките дистрибуции, които няма да сложат системата. След малко ще разберете защо за мен това е изключително важно и защо ние това го сложихме като една от опорните точки на Slackware. След това имаме Rolling Upgrade, т.е. аз имам Slackware на моя лаптоп, който съм инсталирал преди 12 години. Не се шегувам и си го апгрейдвам. Апгрейдвам, сменил съм толкова. Това Slackware е сменил харддискове, хардвер, колкото си искате машини. Но на този лаптоп е нещо, което наистина съм инсталирал преди 12 години и си го купирам от харддиск на харддиск. Нямам абсолютно никакъв проблем. Ми се е налагало, само заради апгрейд на дистрибуцията, да трябва да инсталирам. Не ми се налага. И това беше много важно, защото сега, когато ние трябва да мигрираме между CentOS 6 и CentOS 7, единственият смислен начин това нещо да се направи и така както е по документация, както го препоръчват всички, е мигрирай си дейтата на други. И ние трябва да направим на толкова сървъри, на голямо количество сървъри, статици, трябва да направим миграция и така физически да мигрираме дейтата някъде. Това е... Колко месеца работа е това нещо? 3 месеца?
la sentență. Sentență, bă, băi, mai am o acestă la sentență. Ei, da, sucă două. Dacă spuneți, îți beșe la sentență, să-ți cazul să ce e 109 și intra pe el se poate face vreo. De când tu predic că un centru respect că tu migrăm la centru 6, după am smic mai hapă, tu gata mașinite. Ei, de bine și tot de la pomacu, e tu gata să mi-ați spus că e un problem. Sigur, face centru 7 ne introduce la ceva sistem de pentru să nu știu să vedeți cum ne priatne за нас. И фани плечи много. Логика бейте ясно, пакет менеджмент, не, просто няма пакет. Това е разно нещо, има тъгъза. Има някакви неща, които липсват в смартфона, но няма проблеми. Ще стигнем до тях, ще обясня как сме решили да ги фиксваме тия неща. Така, защо без систем да? Систем да ни добавя супер много сложност в администрацията на нашите машини. Е, колкото и да ме обяснява на мен, че системата улеснява работата на администратора, не знам колко от вас са писали системата Unit файлове, аз написах 4-5 и сравних ги с init скрипт, който трябва да напиша. Init скрипта все още ми е в пъти по-лесен, отколкото Unit файловете на системата. Въпреки, че тя са по-лесни. Системата интродюсва една много неприятна схема за използване на контролните групи. А ние ползваме контролни групи страшно много. Това е основополагаща част на контейнерите. Не може без контролни групи. Обаче контролните групи в версия 1 могат да се монтират по два начина. Всичките контролни групи в една директория или отделна контролна група, отделен тип контролна група, примерно CPU, CPU set или memory, в отделна директория. Стандартно може да си изберете примерно /cgroup или /sysfs-cgroup и там да монтирате контролните групи. Ако те начинът по който всичките контролни групи, т.е. CPU, CPU, set, memory, blocker и така нататък, се монтират в една директория, се получава така, че в SysFS C-group вътре имате едни файлове наредени и оттам нататък просто се правите отделни директорики и всяка една директория е много контролна група. Ние използваме този метод. SystemD обаче използва другия метод, при който в SysFS C-group имате монтирана една TMPFS файлова система. В нея правите няколко папки. Една за CPU контролната група, една за CPU set контролната група, една за memory контролната група и така нататък. И като ги направите така, монтирате само тази субсистема от контролните групи, само CPU или memory и така нататък в отделната директория. Съответно сега, за да може да променим някакъв параметър, трябва да отидем в едната директория за CPU-то, в другата директория за memory-то и нещата просто работят по съвсем различен начин и пътчетата очевидно са различни. При нас това изобщо не може да работи. Няма как да работи, защото RFC-то, което ползваме, не позволява тази схема да работи правилно. Не може да се конфигне в конфига в по-новите версии на RFC. Това вече е хендълнато, след което вече е и изтрито, след което е хендълнато, защото в C-Group V2 в най-новите кърнери няма да има възможност да се прави така. Обаче, SystemD е депойнато вече, има дистрибуции и тези дистрибуции ще бъдат с тези стари кърнери, съответно SystemD няма да свичне към новата схема. Скоро, да виските 4-5 години. И поради тази причина ние какво трябва да направим, ако решим да ползваме дистрибуция с системата, трябва да прекомпилираме системата и да сменим схемата им на работа с контролните групи. Което е major rework на системата, като има да преди, че кодът е доста сложен. Това почва да става интересен проект от един ден на един месец, което е драма за нас. Освен това, ето и това нещо с чарута. Всичките контейнери се правят с чарута. Няма как. Чарута е. И като направите този чарут, като пуснете операционна система с SystemD и SystemD ви каза: "О, ти си в чарут, не можеш такива неща да правиш." Не мога да сте стъпите на Postgres, защото си в чарут. Мога да ви покажа, защото моя лаптоп предния път, когато правихме WebRTC, ви показах как да имам 3 дистрибуции, вече са 4 дистрибуции. И Debian-а ми, който е с SystemD, не може да ми стартира Postgres-а, защото като напишеш ETC и не да Postgres-ко, това вика SystemD, SystemD ви казва: "Ама, ти си в чарут, не мога да ти стъпвам сервис." И съответно ние не можем да пускаме контейнери с системата заради тази причина. Защо подявнате така става? Следващото нещо, ние си имаме нашия мониторинг система. Системата реално овърлапва супер много с нещата, които ние сме направили в Guardian на 30-те години. Тоест, умира един процес, системата го детекшва, стартираме на ново. Нашия Guardian прави същото нещо, плюс допълнителни неща.
le pot veni în nas. Vete ne stau bat și cuaștă. Ne te adă, ne apai în gade în samă de momentul, vă bes de take for nică fashion. Tot ne може да убие процес, защото в момента, в който го убие, систем да ще го статира. Няма да има начин да го убие. Или гадния на тази монитор на процеса, или систем да тази монитор на процеса. Обаче, ако не го направим в систем да, означава, че някой тя не гадния ще бъде статиран от систем да, и гадния на тази не статира всички сервиси. Преди да се статира гадния на сервис, машината реално няма да има сервис. Което също на нас не ни харесва и се оказва, че това е двойна работа. Въртим се около дистрибуцията, не да не ни пречи дистрибуцията се опитваме да направим нещо, което не е окей. Okay. В момента, в който почвате толкова много си пречите с дистрибуцията, значи имате бая драма с конфигурацията си. Така, има и други варианти за дистрибуция без систем да. И ние ги разгледахме в екипа много внимателно. Първоначално, тъй като имаме Debian Lovers в екипа, решихме, окей, Debian има по-смислен начин за апгрейд, не има dist upgrade там, така че няма нужда всеки път да преинсталираш. Решаваме си този проблем, learning upgrade, не ни трябва per se, но ни трябва просто да можем да апгрейдим на другата дистрибуция, без да трябва да преинсталираме всичко на ново. Хубаво, обаче Debian най-вече са с систем да драма. Имаме вече решение за това, като имам в Debian Wiki-то как да разкарате систем да не толкова хубава част. Обаче има други проблеми с Debian, че и то е стар. Ако ползваме Debian Stable, очевидно сме даже по-зле, отколкото CentOS 6. Там пакетите са още по-стари. Обаче ако ползваме Debian Testing, имаме другия казус, че хем ги тестват, хем в Debian почти всички пакети, пакет-ментейнерите пикват от някъде някакви пачове и ти трябва много внимателно да следиш какво вземат, защото по някакъв път някакви тези пачове са insecure. Колкото и да се опитват да ги проверяват, вие пак трябва да ги проверяват допълнително, което е супер досадна работа. И пак в тестинг също са по-странички пакети. Ако искаш cutting edge на Apple преди малко от репото, няма да намериш нещо, освен в Unstable. В Unstable обаче, ако отидеш на Debian Unstable, всичко ти е Unstable, т.е. апгрейдаш една библиотека, чуп се цялата дистрибуция. Не е желания ефект. А пък да мешаме Debian Testing и Debian Unstable, също го тествахме и се оказа не много продуктивно, защото повечето депенденсите на Unstable пакетите са върху Unstable пакети. И се опитват да си донесат тези Unstable пакети, които вие точно не искате да вкарате, защото ще ви щупят дистрибуцията. И така отказахме се от Debian с Remove System D. Прозвяхме Devlon. Devlon е изцяло всичките пакети, които те ревюват, са без dependency на System D. Това е много важно, защото много голяма част от софтуера ви вече веднъж като имате System D в дистрибуцията, депендва страшно много на System D, защото System D ви провайдва супер много информация. Slackware и Gentoo са тези, които и ние избрахме Slackware, защото Gentoo много работа. Всички се съгласиха, че това е много голяма дистрибуция, ама нямаме толкова време. Много голяма, много работа. Това не беше общия консенсус. Продължихме нататък. Обсъдихме много сериозно CentOS 7. Дали все пак не може да помигираме към CentOS 7, да си ребилднем систем да и да махнем проблема с чарута, основно той ни притесняваше, и да измислим как контролните групи да ги намонтираме, така че систем да ги вижда, ама те реално да си така както на нас не трябва. Даже го измислим и как да правим това нещо, без да пачваме систем да. Мислихме, изчистихме от това, като казва, се оказахме, че пак не е проблем. Защото в един момент от това ще трябва да апгрейднем, те пак ще назад от супер много с пакетите и ние пак ще правим абсолютно същото нещо, което сме правили до сега, ще трябва да преинсталираме Linux. А това, като са толкова много Linux, няма да не е с стотици админи само да преинсталират Linux. Никой не се занимава да преинсталира Linux, това не е Windows. Разгледахме, както ни казахме за Stable Testing, разгледахме и Arc Linux, който има loading update, но колегите, които ползват Arc Linux, не е включително моя милост, споделихме болката ни, че се чупи, не? Това е като Debian Unstable. И нещата не могат да разчиташ на него, че ще работи, което е проблем. Не? За сървъри не очакваш машината ти след един апгрейд да потроши абсолютно всичко. И
изключи да имаш някаква стабилност. Затова се отказах от Tabtables. Има много дистрибуции, сигурно са над 200 дистрибуции, които нямат систем да бъдеш. Ама те са някакви малки дистрибуции, не много добре познати, не много поддържани, не знаете кога ще спрат да съществуват. И е хубаво и за стабилна работа да изберем нещо, което с години е работило, с 2 метра на слава. Така, апгрейдването на дистрибуцията по принцип си е бок. И всеки един от вас го е правил. Федората се чупи, CentOS-а трябва да инсталираш, Debian може да се чупи. Всеки път, когато те инсталираш, примерно дори на десктопа си, като ползваш външни драйвери, трябва да билдваш нещо. Приемете външните драйвери като нашия външен софтуер. Ние имаме много такива. И трябва това нещо да се ребилдне всеки път. Това с мултипъл версиите, още в началото да го обясних, голям казус ни, че ние трябва да държим повече версии. И ако тя заобикаля постоянно дистрибуцията, това е много голям проблем за нас. Много от софтуера, който има за дистрибуциите, е просто стар в репозиторите. Има много малко репозиторите, които се поддържат много нов софтуер. И такива са MariaDB, Percona, PostgreSQL, се поддържат нов софтуер, те си имат кръстен репо. Обаче от дистрибуцията, да вземеш нещо, което е излязло преди 2-3 седмици от GitHub, няма да намериш. Почти не се случва. Освен и Debian Unstable. Тези са единствените хора, които си позволяват да го правят. Хубаво за тях, да, ярка, но и двете дистрибуции, които го правят това нещо, явно не усъмняват да го направят достатъчно стабилно. Което е проблем. При нас имаме много софтуер, който ние сме си билднали. Apache, Nginx, Puret, PDX, Xim. Почти всичките сервиси, които имаме при нас, сме ги билднали ние. И като ги разгледаме така нещата, се оказва, че тя дистрибуцията, каквото ни дава, е едно липси, един пакет менеджер и ние след това си поме всичко от нашото репо. Ако погледнем само на скриптовете, които ни конфигурират серверите, ние мъкнем 400 мегабайта или 500 мегабайта софтуер надолу и това е без тези неща, които дърпаме от репотата ни. Това е само софтуер, който трябва да налеем, преди да почнем да дърпаме софтуер. И това е много досадна част, защото се оказва, че ти въпреки, че имаш дистрибуция с package manager и така нататък, ходиш около нея, гледаш само да не ти пречи тя и си слагаш твоите неща. Нека си безумно. Ние правим Франкенштайн център, е си много добре. Така мога да се изразя. Какво? Фазимодо, Фазимодо. Фазимодо, да, а имаме... Да, е става с колегите. Защото имаме ситуация, в която имаме хост операционна система 64 битова с контейнер, който има половината си софтуер 32 битов, за да половина 64 битов, защото е бил 32 битова виртуална машина, която сме мигрирали на контейнер. Обаче, тъй като вече вижда, че 64 битов кърнава, на който ръмва, пакет менеджер е почва да изтеля 64 битови пакети. Месеци по-късно тази дистрибуция е 32-64 бита квазимодо. Ето още един момент, в който пак ще менеджа на малко и фейла. Юзерспейса не значи, къде са намира. Съответно имаме много стар софтуер. Тия PHP-та се надявам вие да не ги ползвате, но имаме като това казус. На нас RPM-а ни вкара много повече болка, отколкото решение, което беше много неприятно. Ние го вземем RPM-а, преди да почнем да ползваме RPM, дисквахме пакетите, така както слабо да ги дисква. Едно тъгъза да заархивираш в слеша и то работи или не работи. Много от случаите не работиш, естествено. Затова решихме, окей, за да фикснем тази болка, ще видим на RPM. RPM-а има dependency-та, има начин лесно да ползваш, че това нещо работи, има скрипчета, които се изпълняват преди апгрейда, след апгрейда, последата на апгрейда, инсталацията при инсталирането. Обаче RPM-а има един major проблем. И това, когато имаш няколко пакета, които депендват един на друг и скриптовете в тях депендват един на друг, трябва да задължително тия пакети да се минат в точно определен ордеринг. И вие този ордеринг не можете да го сметнете, вие трябва да направите пакета, да го пуснете да се инсталира апгрейдва веднъж, да видите къде се чупи, след това да направите там. След това да установите, че когато имате тия 3-4-5 пакета, които трябва да се апгрейднат примерно, единия трябва да направи един локинг върху този конфиг, другия трябва да направи един локинг върху този конфиг и изведнъж може много лесно, само заради пост-инстал скрипчетата на тия пакети, да се застреляте в кръка, ама много лесно. Отнема точно едно редче, за да направи така, че има да забие и RPM да седи да чака.
ние да сте да въртите процентчета на постесталската. Това сме го правили много пъти. Не, дори за много тъпи неща, като например един пълен модул, който е един файл, ти трябва да направиш RPM-че за него, което ще отнема още 15 минути. След това, като направиш RPM-чето, трябва да го тестваш, трябва да видиш, че депендва правилно, не, и че всеки път, всеки пакет, който депендва на него, ще го изтегли. Въобще, доста неща се получават, които на нас с депенденцията ни блъкнаха, няма да ви кажа къде, докато това нещо го направим да работи. Тия пост-инстал, пре-пост-инстал на апгрейд скриптове постоянно се чупят. Постоянно. На повечето пакети големия елемент си идва при билда. И само за да може да автоматизираме билда, един човек в моя екип се занимаваше месец и нещо, да пренапише всички скриптове, с които билдваме пакети, за да ни е по-лесно да е само нагоре и ентер. При това след нещо трябваше да се прави. Което е супер досадно. И някой все пак, като щупи нещо в някой пост-инстал, се оказа, че то може да не е било в този пост-инстал, но и в предния, просто сега никой не е хитвал, не е пипал към този файл. И това нещо почва много неприятно да пречи, защото само за да може да инсталираш този един тъп пъл модул, сега трябва да билднеш още 2-3 пакета, защото без тях реално не може да направиш напълна инсталация. Много пъти ние си губихме времето само да се опитаме да го изтестваме това нещо и накрая качваш го и все пак нещо не сме проверили и се чупи. Затова даже при инсталацията на Lineage софтуера ни, ние мислихме изцяло да направим RPM-based, след което две седмици в този проект да направим RPM-based, установихме, че няма абсолютно никакъв смисъл да се научим с тези RPM и написахме един shell script, който е 1000 реда, който прави нужните неща и си дърпа RPM-ите, която трябва да инсталира съответния софтуер. Махнахме пре-пост-инстал апгрейд скриптчетата и ги намалихме до абсолютния минимум, за да може това нещо да се инсталира, без да се чупят депенденцията, без да се опита да изтрие някой пакет. Абсолютно същите проблеми. Гледаме и с деб пакетите, на Lineage имаме малко софтуер за Debian и там установихме, че казуса е едно към едно. С RPM и деб дистрибуциите имаме супер много useless пакети. Не знам дали знаете какво ще се случи на една CentOS дистрибуция, когато се опитате да ремувнете CUPS, ама ще ви кажа. Опитва се да ви изтрие LSB скриптовете, Linux Standard Base скриптовете, INID. Някои от функциите, които ползвате в INID скриптовете, изчезват, защото сте си изтрили CUPS. Съответно, не може да ви се стартират някои от сервисите заради това. Съответно, какво правите? Държите CUPS, Bluetooth и Wi-Fi на сървър на дистрибуция, която няма Bluetooth, няма Wi-Fi, никой няма видим принтер. Тия неща ги държите, просто е така за един shell скриптчета, защото RPM dependency-то е такова. Абсолютно същия казус го има и с Debian. Да не ви казвам, че с Debian имаме и казуса, където по някакъв път трябва да се свалиш Higgs заради някоя графична библиотека, където трябва за PHP. Не винаги, но може да го избегнеш, но пак се получава. Слабо е го няма този проблем, защото няма dependency-та. Това просто слагаш една от тъгаза и да си решаваш проблема. В нашия случай слабо се явява решение, защото ние можем, ние си поддържаме в момента дистрибуциите сами. И ще ни бъде много по-лесно, ако не се налага да заобикаляме постоянно тази дистрибуция и да правим някакви магии, само за да може това нещо да работи. BaseOS-ът. Нашата магия BaseOS. Апгрейда в момента е много досаден. Все още сме на CentOS 5 вътре в BaseOS-ът. Нашите клиенти реват от години вече, че ние трябва да апгрейднем тези библиотеки. Не може да седим на липси от тези която си година. Моля ви се, хора, обясняват, как хостинг фирма сте. Ние отвън не сме с това, ама това, което им даваме на те да виждат, за съжаление това. И апгрейда това цялото нещо не може да се случи пакетче по пакетче. Ние трябва да апгрейднем липсито и OpenSSL веднъж и след това да сложим абсолютно всичкия софтуер за това. Тръгнахме да го правим веднъж. След като апгрейднахме липсито и OpenSSL-а, установихме, че трябва да направим супер много RPM-чета. И казваме, окей, ние сме на RPM базирана дистрибуция, CentOS, дайте да ребютваме пакет по пакет всеки един софтуер. Ще хванем PHP-то, го имаме готово, имаме си VGET-а, кърва и така нататък. Изкарахме един списък от 213 пакета, които трябва да апгрейднем. И от тези пакети взехме спек файловете, почнахме да чистим всички файлчета, които ни трябва, защото спек файловете има документация, има всяки други неща, които на нас не ни трябва да шипваме в BaseOS. Мисля, че на 10-я пакет се отказахме.
Супер много работа, почти никакъв гейн, защото ние ще да апгрейдим до център 6. Ако тръгнем да мислим как ще апгрейдим до център 7, установихме, че повечето от пакетите вече депендват изцяло на системдър. Съответно, дали да решим да ребрутваме BaseOS с център 7 пакети, ние ще трябва реално да бърнем всичко на ръка, защото всичко депендва на системдър и ние ще трябва да си докараме системдър библиотеките вътре в центъра в BaseOS и трябва да измислим как да използваме тази функционалност, която я няма системдър вътре в чалото. И след известно мислене, което беше много малко, около 5 минути, се отказваме. Съпортването на тия пакети също е проблем, защото всеки път се логваш на тази център 5 дистрибуция, която имаме. Трябва да дърпнеш нещо, обаче тази новата библиотека, която я дърпаш, се сигурен вече, че тя не може да се компилира на център 5. Съответно, почваме това нещо с инсталиране, тази библиотека е тук, другата библиотека е там, служи ли това път на им, и клубни е тази библиотечка от тук и така. И билда само, който правим, са в едни скрипчета, които по някакъв път не на 5-6 реда без ентер, че 5-6 реда на екрана ми изглежда, един много дълъг ред за компилиране. Ние почваме тия неща да ги сплитваме на Multiline 2, ще аз сплитваме обикновено 20-30 реда Configure Line. С още 5-6 реда отгоре експорти на някакви неща, дето ни трябва. И това е само за да билднеш тъпия пакет. Нещо, което би трябвало да работи е така. И ще работи ето е така на CentOS 7. Няма да работи така на толкова стара дистрибуция. Няма да имаме този проблем с Slackware, защото решихме, че Slackware, като държим up-to-date и постоянно на Slackware къде, ние просто ще правим генерации от отвънка, навътре. Единственото нещо, което трябва да поддържаме е един списък с файлове, които копираме от външната дистрибуция към това, което е черното. Което в момента може да правим, защото сме с CentOS 6 отвънка с CentOS 5 вътре. Нещата, които ни липсваха в Slackware са per file signatures. Ние си проверяваме в софтуера с MD5 шасовите, които провайдват съответните пакети и разчитаме те да бъдат верни. Съответно, Slackware ви дава списък с файловете, които са инсталирани за даден пакет, но не ви казва какви са им сумите. Аз отидох, това беше абсолютно тривиално да се пачва това нещо и си направих в Slackware install PKG, upgrade PKG, да проверявате шасовите. И само кликлейтването на пакет трябва да се направи файлчето с шасовите. И си решаваме този проблем. Това, което не сме решили все още е репозитори менеджмент. Това се е драма. Репозиторите са на Debian, на CentOS, са много организирани, софтуер е добре разработен. Slackware имаме slapget и slaret, обаче и двете неща не са много добре направени. И имат проблем. И не сме сигурни, че искаме да използваме точно тези неща, не сме все още сигурни дали трябва да си напишем нещо ние, за да може да взимаме по-новите пакети от репутата и да кешваме тази информация локално. Това все още не сме решили какво да направим за него, но това е единствения казус, който до някъде може да ни спре. Но не виждаме това да е работа в повече в една седмица, за да го фиксне. И така, аз ще приключа с това. Slackware ни дава много по-компактна дистрибуция си на тайм за LX и нодовете, което ще ни намали драстично наистина сайза, който държим за операционна система. В момента един CentOS ни коства минимум 6 гигабайта на дистрибуция, което не на вас може да не ви се струва, кой знае колко много 6 гигабайта, но реално това, като го мултиплицирате по стотици, това са доста гигабайти, които трябва да заделите на вашия сторидж. От другата страна, в самите контейнери също правим по-малка дистрибуция. Няма нужда да държим пак 6-8 гигабайта, което е много странно, защото идва един клиент и казва, окей, аз ще взема едно контейнерче, ние му казваме, да, няма проблем, имаш 20 гигабайта там. След което ние му казваме, да, ама от тия 20 гигабайта, 6 гигабайта са дистрибуцията. След това идват си панел и казват, да, ама от тия 20 гигабайта, ние ще вземем още 10, за да ти сложим контролния панел. И той клиента, ама нали ми дадохте 20 гигабайта, какво става? Къде ми отиваме гигабайтите? Докато когато е бил на shared hosting, този целият хост на сторича за операционната система и за контролния панел сме го поемали ние. Сега, когато той е на собствен хостинг с контейнер и виртуална машина и дедикейтед сървър, трябва да си плати за тия 20 гигабайта, 16 гигабайта, дето е само си панела и дистрибуцията.
Ако ние можем да намалим поне дистрибуцията, което можем да го направим и да го намалим драстично, то тогава клиентът ще бъде по-доволен и ще може да получи повече от пространството, за което плаща. Което е също един такъв много интересен казус. Ролинг към грейките е очевидно много голям бенефит и package менеджмента. Ние до момента правим package менеджмент. Тя да кажа, че в нашия GitLab, интернал в фирмата, имаме една 600 проекта вече. Това са 600 отделни неща, които трябва да билдваме по един или друг начин и да шипваме нашите машини. Съответно, това тук ни развързва ръцете, за да не се мъчим с dependency неща. Да, ние знаем кое ще бъде какъв dependency има, тогава просто трябва да има някакъв скрипт, че да ги пуска точно в този ред тия неща. И това и в момента сме го направили, защото ние същия казус с API. Има много неща, които едното локва в Redis, другото локва в Redis и така нататък. Много лесно може да се застреляш на RPM-ът ти ги пренареди. Най-интересният казус с RPM-а, който сме имали, е скрипт, post-delete скрипт, post-remove скрипт, се рънва при RPM-ите, накрая след като се направят апгрейдите. Представете си следната ситуация. Вие сте сложили един статичен файл, да кажем CSS, нещо много просто. Един CSS и го апгрейдвате това CSS с един пакет. И този пакет накрая в post-remove скрипта си ремува CSS-а. Вие ще инсталирате новия CSS, но тъй като така са подадени екшените, в post-delete този CSS изчезва. И вие след това какво правите в API? Но отивате и казвате, окей, само когато имаме и upgrade фаза, не, само тогава няма да пускаш изтриването на този файл. Обаче, това се оказа, че не го хваща всеки път API-ма, докато не апгрейдите два API-ма или коя си версия, която не се поддържа нашата дистрибуция в момента. И се чуете, добре, значи аз не мога, не, API-м може, аз не мога да го сложа, защото моя API-м не го поддържа. И трябва да апгрейдна API-ма, за да може да сложа и този ред в моя spec файл. Или просто да махна това цялото нещо от spec файла и безръчно някой да отиде да го изтрие това файл, когато ти да махне пакета. И почват да стават някакви такива странни неща. Точно за това изяд пак изменението се слаква и решава проблема. Много пъти, когато сме имали точно това казва, в един момент от времето само аз отивам в стаята и казвам, добре, пичува, архивирайте го, фърлете тъгазато на всяка ден, заархивирайте го да приключваме. Защото преди на трети ден още не мога да деплоим софтуера. Това е супер тъпо. Особено когато става на въпрос за security проблеми, искам да ви кажа, че всеки път ние сме качвали файловете и така, вземи това файл, копи на всичките машини, апгрейд на всичките машини успоредно, забравяй. Без API, без нищо, защото ни трябва за вчера, когато говорим за security context. И да, ние се чуваме към Swapper Current, а не към някаква определена версия и ще апгрейдваме Swapper. Последното нещо, което забравих да включа в презентацията е, че Swapper имат добър security екип. Реално, много от случаите последните две години Swapper са били по-бързи от CentOS Red Hat, че понякога е от Debian в релизването на security релиз за съответния пакет. Да, има случаи, в които са по-бавни, съгласен съм, няма да споря за това нещо, но за нас те са достатъчно добре. Съответно, много голяма част от техните пакети ние ще реюзнем директно и за тези неща, които ни трябва, просто няма да ги слагаме. Няма депенденсите, няма контролата. И така ще решим всички проблеми. Еми, надявам се да ви е било интересно, ако имате някакви въпроси. Колко човека разработват тази Swapper горе-долу и как е организирано това? В смисъл, доброволци ли са или компании, които работят? Swapper се разработва изцяло от доброволци. Знам, че код има 12 човека, като реално само 3 набилдват пакети. Не се шегувам, но трябва да имате преди, че CentOS код има е от 9 човека, от които само 5 билдват пакети, много по-голяма дистрибуция. Съответно, процентно нещата са даже по-добре на Swapper, въпреки че говорим за много малки комьюнитита за код екипите. Ако искате добър екип, Debian. Те имат много добро комьюнити, добре разделено и разхвърлено. Аз по-добро от тяхното комьюнити реално не познавам като package maintainer. Swapper няма такова голямо комьюнити, в Swapper имаме Swag Build сайта, където има супер много билдове за какво ти трябва. Реално да си свалиш едно скрипче, да си го билднеш по-gentle-like. Други въпроси? Някой е недоволен от това, че ние свичваме към Swapper и ексепшен тази служителите. Те нямат... Те още не знаят.
Да, до днес ще не се шегувам, до днес това беше основно в моя екип, повечето хора не знаеха, че това ще го прави. Да. Значи преди 4 месеца си казахме, че го почвам. Но реално в момента имам билдато Libsy OpenSSL и смятам другия месец, тъй като започваме една интерншип програма в София и ще имаме нов интерншип, а билдът на пакети е много така хубав начин да научиш хората на Linux. Мислят с това да го пушне, съответно за около месец, месец и половина да имам дистрибуция. Значи за първи май? За първи май, да, може за рождения ден да пуснем първата, първия слак от сървъра. Други въпроси? Да? Мислихте ли да си направите сами дистрибуция? Ами да, но по-готино е да се възползвам от пакетите на някой друг за повечето неща. Не искам да билдам Libsy, където нищо не променя. Не. Искам да билдам OpenSSL, където конфигурирам лагерите и вати дългия. Но не искам да билдам Libsy, не искам да билдам някакви стандартни библиотеки, които ги ползвам като стандартни библиотеки, като читам да ги ползвам на готово от дистрибуцията, която ни идва. Затова избрахме Swapware, иначе ние реално си имаме наша дистрибуция BaseOS. Видяхме какво да си билдваш сам дистрибуция, видяхме какво да си я поддържаш, ние поддържаме 8 години, мисля, или 9 години вече. И няма супер голям бенефит, особено когато ти си единственият ползвател, покрай Лада, че имаме и някакви други клиенти, които ползват това BaseOS, но те не контрибютват обратно, те само черпят от тебе. Ти си на това екип се грижи за всичко това и всички да пепват от тебе, което не е окей. Okay. Ако можеш поне част от работата да аутсорснеш на някой в комьюнитито, супер. Не, аз съм с двете ръце, дай колко можеш дайте ми го, ама да не ми пречи. Това е много важно. Да не ми правите някакви спънки. Някакви други въпроси? Е, благодаря ви. Сега. Ще направим малка почивка. Видях, че сандвичите е добър. Което е колко е часа? 12. Ей, те са много точни. Добре, ако искате, вариант е нула да направим обърната почивка сега, защото така е че са дошли сандвичите. Другия вариант е да направим малко почивка, да дадем време на Леон или Рангър да се разберат кой ще говори и да ги слушаме и тях след това да хапнем. Пак напомням, за който си резервирал тениска, моля да ми каже да го проведем в списъка и да ми даде 10 лева да му дам тениска. Напитки в кухнята, на терасата, във ъгъла са сложени кола и вода. Взимайте си, излязъл съм в текста.